Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Всяка минута извън пределите на България се случва нещо, което има значение за нас или за нашите близки. Общият опит на COVID-епидемията ни показа много ясно колко свързани помежду са и големите, и малките държави в света. Затова от днес тук по това време ще бъде запазена територия за международна политика. С нашите сътрудници отблизо и далеч ще правим събитията извън пределите на България. По-ясни и разбираеми ще ви показваме къде сме ние на картата на по-голямата политическа игра. Ето какво важно се случи до този момент в различните часови пояси по света. Беларуският опозиционен лидер Мария Колесникова е била задържана рано сутринта на границата с Украина, ден след нейното изчезване, съобщават държавните медии в Минск. Сведенията по случая са противоречиви. Двама нейни спътници от опозицията, Антон Родненков и Иван Кравцов, са влезли в Украина, обяви Киев, като определи заминаването им като насилствено експулсиране. Бъдещи международни договори, сключени от беларуския президент Лукашенко, няма да бъдат спазвани от демократично избрано правителство, посочи опозиционния лидер Светлана Тихановска пред ПАСЕ. Руски и сръбски воени ще участват в общи учения в Беларус от 10 до 15 септември, съобщава агенция РИА Новости. Промени в състава на Европейската комисия. Зам-председателят Валдис Домбровски, с който отговаря за икономиката, поема и ресора търговия. До сега за търговията отговаряше ирландският еврокомисар Фил Хоган, който подаде оставка в началото на месеца заради неспазване на мерките срещу коронавируса. Новият комисар от Ирландия ще бъде Марейт МакГинес, досегашен заместник-председател на Европейския парламент. Ресорът е финансова стабилност и капиталови пазари. Начало на заключителния осми кръг от преговори за търговско споразумение между Евросъюза и Великобритания. Премиерът Джонсън иска резултат до 15 октомври. Правителството в Лондон ще внесе проектозакон, който отменя някои положения в досегашните договорки за развод. Ключово е евентуалното отпадане на протокола за Северна Ирландия, което би довело до създаване на физическа граница. Германия посочи, че сигналите от острова не дават особена надежда за споразумение, но не изключи това да е преговорна стратегия. Москва е готова да посредничи в преговори с Турция по напрежението около проучването на газови находища в Средиземно море, заяви днес руският външен министър Сергей Лавров след разговори в Кипър. Дипломатът увери, че на база отношенията си с Турция, страната му е готова да помогне за диалог, основан прагматично на взаимните интереси за търсене на решение, което е справедливо и съответствие с международното право. Съюзниците от НАТО, Гърция и Турция са в остър спор за обхвата на континенталния им шелф. Анкара оспорва и правото на Кипър за проучвания във водите около острова. Ескалира ли напрежението в Беларус, след като чухте, че Мария Колесникова, един от основните опозиционни лидери, беше задържана при опит да премине на територията на Украина? Коя е Мария Колесникова? Работи ли координационния съвет и какви са възможностите за изход от кризата? Отговорите търсите от Дора Гатева. Всичко се случва около 4 часа сутринта местно време на контролно-пропускателен пункт Александровка. Заедно с Мария Колесникова в колата пътуват още двама членове на опозиционния координационен съвет – Иван Кравцов и Антон Родненков. Двамата мъже успяват да преминат на украинска територия. В становището на Държавния граничен комитет на Беларус се казва още, че автомобилът на опозиционерите създал заплаха за живота на служител на граничните власти. От Киев потвърдиха, че двамата мъже са на украинска територия, но добавиха, че те са били изведени от Беларус насилствено. Според украинския заместник министър на вътрешните работи Мария Колесникова сама е скъсала паспорта си, за да не може да бъде принудена да напусне Беларус. Това обаче не е потвърдено от Минск. Адвокатът на Колесникова Людмила Казак е направила необходимите постъпки пред Държавния граничен комитет и очаква да бъде уведомена какви процедури се предприемат и в какво е обвинена Мария. Задържането на Мария Колесникова можеше да се очаква отдавна, защото тя е един от основните активисти и лидери на опозиционното движение и гражданския протест в Беларус. Беше просто въпрос на време. Според Рудник, изчезването на Мария ден по-рано и днешното й задържане ще изкара още повече хора по улиците. На практика в Беларус останаха само двама от членовете на опозиционния координационен съвет – адвокатът Максим Знак и писателят и журналист, носител на Нобелова награда Светлана Алексиевич. Знак е категоричен, че нито един от тримата, двамата мъже и Колесникова, не са имали намерение да напускат Беларус. Въпреки че по държавната телевизия тази сутрин е излъчено видеообращение на Иван Кравцов, в което той казва, че заедно
заедно с Колесникова и Родненков се приготвят да напуснат Беларус. Не е известно къде е заснето посланието. Списъкът на политическите затворници става все по-дълъг. Това, което се случи с Мария, Иван и Антон е ужасно, но по-ужасното е, че това се случва и с много други хора при това всеки ден, системно. Сегодня обявляем о создании политической партии вместе. Миналата седмица Мария Колесникова обяви, че създава нова политическа партия. Формацията, наречена Заедно, обяви, че ще работи отделно от Координационния съвет. Колесникова беше част от дамското трио, начало с Светлана Тихановска, която участва в президентския вод. Колесникова е бивш ръководител на предизборния щаб на Виктор Бабарико. Банкерът беше задържан и обвинен в икономически престъпления, което осуети участието му в президентската надпревара. След президентските избори на 9 август, спечелени от Александър Лукашенко, според официалните данни и не признати от опозицията, в страната остана само Колесникова. Протестите в Беларус след вота не спират, освен шествия и демонстрации, при които често се стига до сблъсъци, се търсят и други форми за израз на недоволството. Студенти бойкотират занятия, стъчкуват множество предприятия. Светлана Тихановска, която се включи в президентските избори, защото съпругът и Сергей беше арестуван, за пореден път заяви, че властта на Лукашенко е незаконна. Москва призна изборите, но Европейският съюз не призна вота в Беларус. Също така не включи президента Лукашенко в списъка с санкционираните лица. Не помага и мекия дипломатически тон, казва Леся Рудник. Има много голяма надежда за разкол на самия елит, защото сега това е единственото, което може да спаси Беларус. Според нея Брюксел може да помогне на Минск в няколко посоки. Има два основни варианта. Първият – да се прекратят абсолютно всички дипломатически връзки с представители на беларуската власт. Втората необходима крачка е работа с гражданското общество. За последните 26 години по отношение на комуникацията Европейски съюз-Беларус беше изградена една много добра структура на общуване между донорите на Евросъюза и обществените обединения в Беларус. И не на последно място важна е информационната подкрепа. Голямо медийно осветяване на реално случващото се в Беларус, казва още Рудник. Александър Лукашенко, който управлява вече 25 години, видимо е притиснат в мъртвата хватка на протеста и задържането му на власт изглежда все по-трудно. Той пое страната с обещание да овладее хаоса след разпада на Съветския съюз, но според критиците си е построил по-скоро деформирано подобие на старата система и неработеща икономика. Има ли връзка между патовата ситуация за близкия поддръжник на Путин и ситуацията в Русия, случаят Навални и дори строителството на Северен поток? Каква сложна международна картина чертае всичко това? Такава е темата на специалния ни коментар днес. Пряко от Вашингтон сега ще разговаряме с Маргарита Асенова. Тя е старши сътрудник в фондация Джеймстаун в американската столица и следи отблизо ситуацията в бившите съветски републики и в енергийната политика на Европа. Здравейте, Маргарита! Наблюдаваме вече седмици подред много силни протести в Беларус. Наблюдаваме арести, изчезнали опозиционни лидери. Ще има ли край на тази мъртва хватка и какво би могло да бъде решението? Здравейте, Жени, поздравления за новото предаване. Ситуацията в Беларус се усложнява. Навлиза в един много опасен период, когато започнаха да арестуват водачите на опозицията. Това означава, че властите се опитват да обезглавят опозицията и по този начин да спрат протестите. Доколкото имаме информация, всъщност информацията е директна, лично от Сергей Марков, съветника на президента на Русия Путин. Руски съветници, както той ги нарича, вече са в Беларус, за да помогнат на Лукашенко. Той казва, че все още няма служби на сигурността от Русия в Беларус, но ние знаем, че малко преди и около изборите частната милиция Вагнер имаше свои представители, вече настанени в Беларус. Сега, това, което режима ще се опита, е да обезглави опозицията, по този начин да спре протестите, но не мисля, че това ще проработи. Хората са стигнали до етап, в който няма да спрат да протестират и да искат свобода, свободни избори и нормален живот, докато не постигнат някакво съгласие с властите. Това, което те искат, е нови избори. Но дори самият Лукашенко да подаде оставка, той няма ярко изявен наследник. Както виждаме и опозиционните лидери, като че ли са вече пръснати и изчезват,
кой би наследил, кой би управлявал тази държава? Политиците се раждат във времето на бури. Това сме го видели в целия бивш социалистически блок. Ние не знаехме какви политици ще дойдат в България след Тодор Живков. Никой не подозираше, че Тодор Живков ще няма да бъде лидер на България толкова бързо и толкова лесно. И когато това се случи, се появиха много политици, много от тях изключително свестни хора и компетентни политици. Така че хората, които успяха да вдигнат беларуския народ на протест и да го мобилизират да гласува за алтернативен кандидат на опозицията, съм сигурна, че ще произведат достатъчно лидери, които да могат да водят страната. Въпросът е дали ще има компромис. Въпросът е каква ще бъде намесата на Русия. И въпросът е дали Путин ще пожелае, Путин ще настоява и ще успее да инсталира лидер, който да е послушен на Москва. Протест има в Хабаровск. Виждаме, че може би дори самия Владимир Путин вече не е чак толкова силен. Колко силна е връзката между това, което се случва в Русия и в Беларус? Мисля, че няма директна връзка за това, което се случва в Русия и в Беларус, но има директна подкрепа от протестиращите в Хабаровск и други места в Русия за протестиращите в Беларус. В Русия има различен проблем. Той е структурен проблем. Проблема е, че регионите са недоволни от Москва. Властта е прекалено централизирана за една такава огромна федерация като Русия. Регионите се чувстват пренебрегнати. Те нямат достатъчно средства и поддръжка от Москва. В същото време някои от тях са изключително богати на природни ресурси, на диаманти и на други минерали. И поддържат почти цялата държава. Тези региони искат повече от Москва. Те искат самостоятелност, те искат сами да си избират лидерите и трябва много да наблюдаваме изборите през септември, регионалните избори през септември, защото могат да се очакват протести, свързани с изборите също така. В Русия в момента има 4 проблема. Първия е много ниските цени на петрола, които се стабилизираха до някакво ниво, но това все пак ще уязви до голяма степен, няма да позволи на президента Путин да приложи огромните социални програми, които той обеща в годишния си адрес през януари. Това е единия проблем. Другия проблем са санкциите. Третия проблем е политическата изолация, в която Русия изпада, особено след отравянето на Навални. И четвъртия е, че няма пазар за газта и за петрола, такъв какъвто беше преди епидемията. Тоест епидемията е не само здравен проблем, но и също така и икономически проблем за Русия в момента. Така че Путин е под много напрежение в момента и не само неговото бъдеще може би е застрашено, но също е застрашено и бъдещето на Руската федерация като цяла федерация, като цяла държава. Случаят Навални, спомена Маргарита, той като че ли не се наидва като капак на всичко, както виждаме, подлага под съмнение дори и осъществяването на Северен поток 2 при този силен натиск, който виждаме върху канцлера Меркел. Натиска върху Меркел действително се увеличи. Той е политически натиск, който идва много по-силно отвътре, за разлика от преди. Но Меркел, както чуваме, е склонна да преговаря с Европейския съюз за нови санкции срещу Русия, но да не спре Северен поток. Но според мен Северен поток е обречен не заради Меркел и не само заради отравянето на Навални, въпреки че американският президент вчера каза, че е логично да се спре Северен поток като отговор на отравянето на Навални. Американските санкции са причина строежа на Северен поток да е спрял през последните 9 месеца. Той няма да започне, защото се очаква нов закон с санкции, с допълнителни санкции, които са много по-разширени и които ще влязат в новия закон за военния бюджет. В този нов проект санкциите засягат не само корабите, които строят Северен поток, те ще засегнат осигурителните компании, пристанищата, корабите, които помагат да се доставят материали, всички доставчици, компании, които по какъвто и да било начин са свързани с строежа на този
на тази линия. От друга страна ще бъдат засегнати също и агенциите, които трябва да издадат крайните сертификати за експлоатация на Северен поток. Когато този закон влезе в сила, очаква се някъде през ноември, няма да има просто път за маневриране, за да се довърши Северен поток. До тогава Русия не може да започне строителството на последните 160 км, защото няма кораб, който да постави тръбата. Единственият кораб, който е способен да направи това, академик Черски, не е оборудван за толкова широка тръба. Тоест, той трябва да се ремонтира, трябва да се направи реновация на този кораб, за да може да работи. Те така и не го направиха през последните 9 месеца. Чакаха разрешение от Дания да използват допълнителен кораб, Фортуна, който е с капацитет, то не е кораб, а е барджа, който да постави тръбите, но се оказа, че Фортуна има западни собственици, които отдръпнаха кораба и Северен поток е всъщност обречен. Разбирам, благодаря за коментара, Маргарита Сенова, пряко от Вашингтон, за първото издание на Светът и ние. Друга важна тема, която безспорно през следващите дни месеци ще наблюдаваме, е изборите за президент на Съединените щати. Вотът де-факто вече започна, защото избирателите от щата Северна Каролина започнаха гласуване по пощата. Вероятно за всеки го вече е ясно, че избори 2020 се очаква да бъдат особено ожесточени. Към обичайните вътрешнополитически теми, като здравната система, икономиката, данъчната политика се добавиха нови, по които позициите на кандидатите на републиканци и демократи категорично са различни. Една от най-чувствителните дискусии е създаването на ваксина срещу COVID. Двамата съперници Тръмп и Байден изтъкват, че създаването е много важно. Действащият президент обаче обяви, че ваксина може да се очаква преди изборния ден. Неговото бързане създава подозрение в щаба на демократите, че Тръмп гледа на откритието като кулминационен предизборен удар. Кандидат вице-президентката на демократите Камала Харис твърди, че тя не може да се довери на думите на Тръмп, че такава ваксина ще е безопасна. COVID-кризата удари силно Афганистан. Разделената от военни кризи страна стана още по-бедна. Дългогодишните опити на правителството и международни организации да ограничат производството на опиум се провалиха. През последните месеци за много афганистанци маковите полета се оказаха единствения източник на препитание. Вижте този поглед на Данеч в репортажа на Биляна Бонова. Реколтата е добра. Може би най-добрата от десетина години, споделят фермерите от маковите полета на Афганистан. Вече отглеждат мак навсякъде, дори до правителствените пропускателни пунктове. Страната отдавна оглавява класацията на най-големите производители на опиум. На световния пазар 80% идват от Афганистан. От години международната общност се опитва да изкорени този бизнес, дори буквално, с изкореняване и подпалване на плантациите. С финансирани от донорски конференции и образователни програми, децата бяха отклонявани от производството на опиум и изпращани в училища. COVID-19 обаче сложи край на всички тези усилия. Знаем, че опиумът е опасен, но сме тук, защото ни трябват пари. Обикновено на маковите полета работят сезонни работници от селата. Сега обаче там има хора на всякаква възраст. Пълно е с ученици, има механици, срещат се дори инженери. Заради вируса всичко в града затвори. Затова има и малки момчета, ученици, момчета от религиозни училища. Всички дойдоха да работят на полето. Производството на опиум може и да е най-бързият начин за трупане на пари от смъртоносния бизнес. За работниците на полетата обаче печалбите са минимални. Основната част отива при талибаните, които продължават да контролират големи райони в Афганистан. От COVID-19 се оплакват и търговците на опиум. Заради затварянето на границите цената паднала значително. Никой вече не се найма да прогнозира кога и как Афганистан ще се възстанови от пандемията. Според официалните статистики, вирусът е засегнал над 38 000 души. Починали са 1400. Липсват и прогнози. Как ще бъде овладян бума на производството на опиум по време на пандемията?
И накрая, COVID-кризата може да бъде и вдъхновяваща за изкуство. Фотографският проект на Джорджо Барера показва в серия от фотографии как околната среда и хората се промениха по време на здравната епидемия. Един нов поглед към иначе познати места. Авторът намира и в критичната ситуация за човечеството скрита красота. С това се разделяме. До утре точно в 16.40. Останете със следващото ново предаване България в 60 минути и Марияна Векилска. Довиждане!